Днес ще обърнем внимание на правилното произнасяне на звуковете С и З. Двата звука се произнасят абсолютно по един и същи начин. Различават се само по количеството ларингсов глас. Затова ги наричаме шумни и безшумни. За да се подготвим за правилното им произнасяне, ви предлагам да започнем с едно упражнение. Изплезваме езика напред, остър като игла, прибираме го и след това го изплезваме широк като лопатка. Ето така. За когото това упражнение е лесно, можем да преминем направо към следващия етап. Изплезваме езика и без да го прибираме, го разширяваме и свиваме. Готови ли сте? Започваме с правилното произнасяне на звука С. За тази цел езикът трябва да бъде широк, страничните ръбчета да се допират до кътниците и да образува нещо като улей. Най-доброто нещо, което можете да направите, за да овладеете и надградите своите гласово-говорни умения, е да се консултирате с гласово-говорен педагог. Здравейте, доцент Кардашевска! Здравей, Еми! Радвам се, че се виждаме. Днес ще работим върху подобряване на артикулацията и правоговора. Разбрах, че вече си гледала някои от моите клипчета. Да, в TikTok. Супер! А знаеш някои от основните правоговорни норми, както и някои от основните позиции, които трябва да спазваме по време на произнасянето на конкретни звукове и морфеми. Днес ще работим заедно и ще ти помогна да отработиш правилните позиции само на тези звукове, които са леко извън норма при теб. Как да бъдат произнесени правилно по най-добрия начин, така че да можеш да подобриш своята говорна комуникация. Ще направим диагностика на твоето произношение и ще мога да ти дам конкретни съвети как да продължиш работата си сама. Да започваме! Добре, сега ще започнем леко с загрявка на лицето, правим муцунки. Усмивка, целувка. Добре, сега езичето от едното ъгълче на устната до другото ъгълче. Остро. Да, опитай се да не мърдаш долната челюст да стои на едно място. Да, фиксирай я. Добре, сега в основата на горните зъби, в основата на долните зъби. Да, искам да видя малко устата. Да, чудесно. Добре, и сега работа с клечка, захапваме я съвсем в края. Тя стои право напред. Искам да виждам клечката. Да, чудесно, чудесно, точно така. Добре, да, и сега с нея казваме синя слива, синя слива, синя слива, синя слива. Добре, махаме клечката с ръцете така. Точно. И в момента, в който казваш си, да дърпаш ръцете настрани. Си, се, са, со, су. Чудесно. А сега искам с ръка да правиш това, което аз правя. Все едно, че си хващаш от устните звука и го изтегляш право напред. И ще произнасяме иеау. И все едно, че ги нанизваме звуковете един след друг в права линия. Айде, бъди като мен с ръката. Иеау. И сега същото, само че с двете ръце една след друга изтегляме звуковете напред. Айде. Айде пак. Добре, сега вече знаеш върху какво имаш да работиш през следващата седмица. Не трябва да забравяме, че за да променим един говорен стереотип, най-важното е да имаме желание. Ти имаш желание за това. Да научим ухото, кое е вярно. И третия етап е да създадем нов говорен навик. Затова е много важно в ежедневието си да отделяме по 5 минути всеки ден. Ежедневната работа, отделянето на тези 5 минути, но всеки ден са ключови. Защото най-важно е да имаме добра повторяемост. Така създаваме нов говорен навик. Постоянство и желание. Това е ключът. Благодаря ти много. Ако имаш някакви въпроси, можеш да ми пишеш и през седмицата. Аз съм на разположение. До скоро! Много ви благодаря, доцент Кардашевска. До скоро!